Балкански, той от Троян даже. Диджей. Аз си помисля да не балкански коне, нали имаха група там балкански коне, съм бил в ДНК-то. Този кавал е правен от черно дърво, като кларнетите да правят обоите. И съхне 10 години, за да стане за инструмент. Аз ми писнах ги варда тия дървените кавали. Его тук от червен, дрян, правен сел, доброплодно. Написан такой, стървам го, прасто е се цеп. И си взима си правя такива метални... И ПВЦ кавали. Лищите? Лищите.